Здравейте на всички! Продължаваме да копаем в село Ловско. Водата излезе някъде към 4 метра. Значи много хубава вода има. Вижда се какво е течението. Значи, къде мога да покажа тук, да видят хората. Къде вижте какво течение, значи много хубава вода има. Да. На 4 метра излезе водата. Значи има глина. Трудно се копае. Трудно се копае много. Къде тук с момчетата, значи вижте какво става. Тук глина, млина, абсолютно кал, вода, къде. Момчетата и аз работиме ударно. Няма отказване. С зъби и ногти, ако трябваше копаем, трябва да направим тези кладенци. Както казах в предишните видеа, ще направя всичко възможно, което е по силите ми да направя тези кладенци, въпреки че са трудни за правене. Никой да не си мисли, че е лесно. Ако е лесно, всеки ще го прави. Но малцина са в България, дето го правят и по целия свят. Така че, къде. Вижте какво става, значи какво течение къде. Супер, супер. От той по-хубаво няма. Аз им пожелавам да има много вода, значи, и да се радват хората, да си поливат градините, да се вързат за къщата с хидрофор и да се живеят спокойно, значи, да са щастливи. За днеска това е, скъпи приятели. Лек ден ви желая на всичките. Чао!